Кандидат-милионери напълниха тото пунктовете ден преди да бъде изтеглен големия джакпот от 3 милиона и 900 хиляди лева. Много от желаящите да добият огромната сума обаче са запалени играчи. Дядо Нихат пуска тото от 55 години, до момента обаче е печелил само тройки. Признава, че в началото играл само с една и съща комбинация, докато осъзнал, че е възможно тя да не е печеливша, затова я сменил. Въпреки всичко не се отказва, а просто чака късмета. Това е някаква храста и човек иска да провери дали има смисъл този живот да участва, да очаква. И това е нещо за здравето на семейството, на децата и дано да е за хубаво. Се очакваш. Очакването е нещо все пак в живота. Да вярваш, че нещо ще стане хубаво, добро. А при това време, което е сега, трудности има, да очакваш е нещо приятно. Коли и скъпи екскурзии вече не са сред желанията. Ай Боже, о, той така им запани, той дупки, знаеш колко има много. 4 милиона ще стигнат ли за запал? Ще стигнат, да. Малко даже по-малко. За храна нямаме пари. Как се казва? Стига да сапандат парите, пък няма значение къде ще харчиме. И носим новите си дрехи и светлети. Само преди месец стана ясно, че Ром от Криво поле е грабнал огромен джакпот от 7 милиона евро от гръцкото тото. След медийния шум, който се вдигна около него обаче, Бай Салим милионера отново се върна в Гърция. Дали този джакпот ще отиде при Хасковлия, предстои да разберем.